Това ден продължава. Яница Петкова е тук при мен, социолог от Gallup International Balkan. Поканихме, защото Gallup излязоха с едно много любопитно проучване. Теми като Шенген, паметникът на съветската армия и преместването му, знамето на Рожен са част от това проучване, като нагласи на хората. Какви са основните изводи? Няма да говоря аз. Давам думата на теб. Благодаря, че си тук. Позволявам си на ти да си говорим. Здравей. Ами, основно за Шенген можем да кажем, по-различен въпрос зададохме този път. Каква е ползата? Вижда ли се полза в приемането по въздух и вода, в приемането изцяло или пък да не бъдем приети? Да. Такъв тип разделение потърсихме ние в обществото, като... Виждаме резултатите сега. Оказва се, че така взетото решение за приемане само по въздух и вода по-скоро не се вижда като чак толкова голяма полза, но и няма и твърде враждебни отношения. 30,3% виждат полза, 38,7% обаче не виждат полза. Точно така. Пък нито полза, нито вреда. Да, най-големият дял е това, нито полза, нито вреда. Като това са до голяма степен отговори на хора, които са и дистанцирани от политиката. Тези, които виждат по-голяма полза, са привърженици на текущо управляващите партии, да. Съответно опозицията вижда по-малка полза. Но няма такова съществено разделение в обществото по този въпрос. Това, което ще се регистрира като истински успех обаче, видно от нашите резултати, е приемането напълно, изцяло. Нали, тук няма сериозно разделение и конфликт. Приема се, че ще носи полза и това ще бъде регистрирано като успех. На това противопоставяхме и другото твърдение. Има ли полза въобще да не влизаме? И тук се вижда, че хората по-скоро отричат такъв вариант. И отново, ако има някой, който вижда голяма полза в това въобще да не влизаме, това са привърженици на опозицията, хора с по-неблагоприятен жизнен стандарт. И в това отношение потърсихме и мнение по отношение на така създалите се в обществото ни страхове от приемане на повече бежанци. Те политиците доста добре се заиграват с тази тема, макар и хилядите обяснения, дори чисто технически от експертите, че това на практика по-скоро няма как да се случи технически, пак повтарям. Въпросът е дали ще успеят да убедят обществото. Какво показват данните по този въпрос, между другото? Има сериозни страхове. Две противопоставящи се твърдения зададохме в случая. Общо взето по-важно е да влезем в Шенген, дори и това да значи приемане на още мигранти. Приемането на повече мигранти е нещо, което ще ме възпрепятства да подкрепя влизането в Шенген. Колеги, дайте само на цял екран тази графика, за да отбележим какви са точно процентите. Да, и виждаме мнозинство над 56%. Предпочитат не влизането в Шенген, ако това значи повече бежанци и мигранти. 25% казват не по-важно е влизането в Шенген. Тоест тук е пречката, тук е притеснението, тук е виждането на полза. При влизането в Шенген ще успее да бъде регистрирано като успех от нашето общество, ако управляващите, които работят за това влизане, успеят да убедят обществото, че това няма да значи някаква заплаха. Независимо какви са обективните данни, ако успеят да убедят хората, че това наистина е така. То изначално тук по-скоро въпроса извън проучването имам предвид, е изобщо защо да се налага такова условие. Така или иначе, това стана част. Защото властта се опитва в момента от това, което чувам и пак повтарям тези експерти, които сами казват, ние не подкрепяме правителството, не го казваме, за да защитим правителството, е, че тема с повече бежанци, заливането на България с бежанци не съществува. Не съществува. При всички положения ние така или иначе спазваме в момента договорки, свързани с мигранти и бежанци. Дъблинското споразумение от 2007, после 2013. Което е валидно. В момента има предоговаряне на тези въпроси, в които ние участваме дейно, независимо дали сме част от Шенген или не. Но този проблем, този дебат съществува вече в българското общество и той ще влияе върху отношението към Шенген по принцип. Няма как да бъде избегнато като тема. Така че някакви обективни факти действително седят, но обяснението за българите някакси още не е постигнато. Това според теб поради липса на достатъчно силен, аргументиран, уверен глас от властта,
липсва такъв и поради тази причина продължават да се подхранват подобни политически твърдения и да се яхва темата по този начин, или заради нещо друго? Битува. Аз виждам два аспекта в това отношение. Първо, то битува от известно време и една част от политическите партии, които си имат своето представителство и своята поддръжка в обществото, използват тази тема. Uh-huh. От друга страна, наистина беше пропуснато това като въпрос. Това е тема, която в момента се развива на ниво Европейски съюз. Голяма част от държавите го повдигат като тема. Естествено е, че ще бъде на дневен ред и в нашето общество. Особено от гледна точка на това, че в момента се разгарят нови конфликти, които будят нови притеснения. Още от 2022 всъщност започна това да се коментира отново. Проблема с бежанци, проблем с икономически мигранти, нещо, което беше позамряло след като... Мислята ви, няма достатъчно силен глас от другата страна, който да обясни на хората и да ги убеди, че няма такава опасност и не бива да съществува такава тревога. И така опозицията остава с по-силния глас или е нещо друго? До известна степен самата власт се приема като компромисна и има критика към нея в това отношение по всички въпроси и решения, които се взимат. И това е първосигнално мнение от известно време насам. Тоест критика и в това отношение да. Ще има. От друга гледна точка, наистина не се отделя като че ли достатъчно внимание върху този проблем. Така много набързо се оповести информацията за приемане по въздух и по вода. Това, което беше целено да се регистрира голям успех за управлението, не беше по-скоро постигнато именно поради заглъхването на тази тема, свързана с условия, които ни се поставиха. Макар и не свързани с приемане на още бежанци и мигранти, то това остава основен елемент. Добре, малко време ни остава, исках да кажа. Много време ми се иска да имаме, за да продължим разговор. Имаме още няколко графики, така че бързо да минем по тях. Тези символите, така наречени на Русия у нас, изключително разединено и разделено обществото ни. Какви ли не неща не чухме и не видяхме. И дискусии правихме в студиото по темата. Битките на символи и идеи. Да, битките на символи и идеи. Оказва се, че по голяма част от тези въпроси на битки, на символи, на идеи, които ние коментирахме и преди, те се наслагват. Всяка седмица има ново. Продължение на, може би, цяла година. Няма чак такова разделение. Някои от тия въпроси, наистина, разделението като че ли остава в рамките на един тесен кръг от хора или в рамките на някаква буря, която се разразява в социалните мрежи, без да има някакво ясно разделение в обществото ни или поне такава силна критика. Обаче пък на мен ми прави впечатление, да, за паметник. Колеги, моля, върнете графиката, извинявайте. Върнете графиката, защото тук са интересни процентите. Специално за паметника на Съветската армия. Процентите не одобрявам. Премахването 40.3%, а одобрявам 35.7%. Близки са тези проценти сравнително, макар и с 4% пункта разлика. И тук ясно се вижда, всъщност, аз за сега обяснях как няма чак такова разделение, но в този случай наистина има голямо разделение. Поляризира тази тема нашата страна. И казвам страната, защото макар, че паметникът е в столицата, то това са национални данни и има една разлика в начина, по който реагират столичани и в начина, по който реагира останалата част на страната. В столицата по-голямата част от запитаните одобряват премахването на статуите от паметника. Макар че ние сме задали така малко по-различно въпроса. Временното преместване или не изцяло премахването? Самия въпрос има значение. Абсолютно, ако питаме премахване, ако питаме преместване, ще получим различни резултати, но виждаме едно разделение между столица и страна в това отношение. Въпросът е с национално значение, но много често ние наблюдаваме по такива важни символни теми, такъв тип разделение и това в случая много ясно го описва. Благодаря, Яница, за това, че ни гостува. Яница Петкова от Gallup International Balkan. Сигурна съм, че има още какво да кажем любопитно от проучването, но ни притиска времето. Виждаме в момента и жива картина от Конституционния съд. Десислава Атанасова, Борислав Белазелков, избраните от парламентарната квота, да заемат постовете конституционни съдии в